Всичко започна една обикновена сряда след обед. Разглеждайки коли в интернет, както всеки ден, ми попадна ето тази обява. Volvo S80 D5 от 2002 година. За тези от вас, които не са запознати, колите с регистрация С са купувани или поне внесени в България преди 2005 година, което означава, че са ги карали тогавашните заможни хора. Това означава едно. Колата най-вероятно е поддържана и пари по нея не са били спестявани. Реших, че нямам време за губене. Въпреки множеството проблеми, които най-вероятно ще ми донесе тази кола, реших да отида да я видя. Това е въпросният шведски автошедьовър. За скромните 1250 лева се здобиваме с този автомобил, който чисто нов е струвал близо 75 000. Имайки предвид инфлацията, това означава днес да си купим чисто ново Porsche Macan или чисто нов Mercedes-Benz GLC 43 AMG. Какво направи тази кола толкова ефтина и дали ще се сипем от ремонти с нея или ще изкараме късмет, предстои да разберете. Причината да взема този автомобил на тази цена, като си има предвид, че пазарната му е поне 3 пъти повече, е следната. Има много интересен шум в двигателя, който сега ще ви демонстрирам. Както виждате, на празен ход моторът работи перфектно и всичко е наред. Само че, ако дойдем и отворим капачката на маслото, се чува ето този звук. След кратко търсене в интернет, разбрах, че тази кола има вакуумни тампони на моторите и те водят до подобни проблеми. За да тествам дали те са проблема на колата, ето тук има едно маркоче, което ходи директно към тампоните на мотора. Ако проблемът е в тях, когато запуша този вакуум, шумът би трябвало да спре. Както виждате, с запушен вакуум няма никакъв шум в мотора. И това е причината да взема тази кола толкова ефтино. Иначе, моторът работи като часовник, колата се ускорява прекрасно, вече е с затапен EGR, което ще видите как става след малко, и е готова за каране. Останаха да се сменят тези тампони на мотора, има един тук отпред, има един там отзад и ще бъде абсолютно завършена. А сега останете с мен, за да видите как затапихме EGR-а и защо го направихме. Иначе колата се усеща перфектно, работи много добре двигателя, окачването не тропа почти никъде и горе-долу усещането вътре в колата е доста луксозно. Много ми харесва звукът на мотора при ускорение, чува се наистина все едно карам КамАЗ. Усещането е просто невероятно. Първо ще ви заведа до мястото, откъдето си намерих китче за затапване на EGR. Мястото се казва Select Parts. Току-що се здобих с китчето, което ми трябва, за да блокираме EGR клапана на Volvo-то. Офисът им се намира близо до Дамол. Всякакви части за турбоавтомобили предлагат, така че ако имате нужда, не се колебайте ми, елате тук. И сега отиваме директно да го монтираме, да видим как ще се държи колата и дали всъщност може да се разминем само с механично блокиране или ще трябва и софтуерно да го изключим. Вече съм минал над 300 км градско и извън градско с тази кола и смея да твърдя, че е изключително икономична. Дава ми среден разход някъде около 8 за сега, може би 7, което е много добре.
имайки предвид от какъв звяр се качвам, който хачеше може би 13-14 в града. Със сигурност разликата е много голяма. Да видим как ще бъде с обслужването, дали ще бъде по-евтино, по-скъпо или горе в същата цена. За да стигнем до EGR, трябва да премахнем този болт и отдолу има още един и да разкачим двата маркуча. И там точно трябва да сложат тапата някъде между металната част, която виждаме, и самия EGR. Ето за такава гадория става въпрос. Всичко това влиза в двигателя и затова искаме да го прекратим. Първо трябва да премахнем ето тази планка и просто оставяме да виси на страна. Ето така. И сега трите болта, които държат EGR-а. След като сме премахнали последния болт, трябва да внимаваме, защото най-вероятно има гарнитурка между тези две части. Ние имаме нови гарнитури, разбира се, но все пак е хубаво да запазим и старата. Ето я, тя е останала тук залепена. Да, падна някъде. Както виждате, има голямо количество нагар в този EGR клапан и всичко това влиза обратно в двигателя за повторно изгаряне, което причинява редица проблеми. Затова сега ще го запушим и ще видим дали колата ще работи нормално, как се държи на пътя. Първата ни стъпка ще бъде да почистим повърхността, на която седи гарнитурата, и след това да сложим тапата с двете нови гарнитури. След като сме почистили добре и двете повърхности, тази от страната на EGR-а и тази от страната на металната част, идва време да поставим тапата заедно с двете гарнитури, като последователността е очевидна. От всяка страна на тапата трябва да има по една гарнитура. И направо стягаме и да видим как ще се държи колата. Както виждате, колата работи по абсолютно същия начин, но истинският тест ще бъде, когато излезем на пътя, да я тестваме дали е по-пъргава, дали е по-динамична, така че това предстои сега. Двигателчето работи доста равномерно. Според мен всичко ще бъде наред. За сега не е светнал чек вътре. Този EGR е изцяло механичен, управлява се чрез вакуум, т.е. няма електроника в него, която да следи за това дали е затворен, отворен и така нататък. Така че предполагам, че няма да има никакъв проблем от страна на компютъра на колата. Няма да засече, че сме го блокирали и да изкара чек или да влезе в авариен режим. Но за това сега ще излезем един хубав тест драйв. Ще минем през всички обороти, бързо, бавно, и ще видим дали всичко е наред и дали се държи окей колата. Колата определено се усеща по-динамична, особено в ниските обороти, говорим от 1000 до към 2000, просто много по-бързо се развърта турбото сякаш и по-бързо набира. Определено колата набира малко повече, особено в ниските обороти, има доста сериозна промяна. Между 1000 и 2000 оборота ускорението вече бих казал, че е доста по-добре. Но най-важното е, че предпазваме двигателя от сажди, удължаваме неговия живот. Сега остана само единствено да се кара тази кола. Разходът, който ми дава, е много добър.
колата се движи прекрасно и мисля да си я карам като всекидневен автомобил следващите месеци, особено през зимата. Между другото, на първия ден след като купих колата, се получи нещо много интересно. Карахме извън градско, малко бяхме изкарали и по едно време на един завой се чу много силен трясък. След което като се върнах в София, легнах отдолу и видях, че ауспухът се е откачил. Та ето ви кадър от това. Това не трябва да е така, според мен. Но още на следващия ден беше оправено. За щастие не беше нещо сериозно и не беше нещо трудно. Но иначе никакви други болешки не съм имал с тази кола. Вече я карам от една седмица. Имайки предвид, че е стояла над една година изоставена под едно дърво. Според мен е похвално, че може да се събуди толкова бързо тази хибернация и да няма някакви особени проблеми. Това само доказва, че преди 20 години Volvo са правили едни изключително издръжливи автомобили. Което, като се огледате наоколо и забележите колко от тях все още са на пътя и все още въртят километри, е просто невероятно. Благодаря ви много, че гледахте това видео. Ако ви е харесало, може да оставите лайк, коментар и да се абонирате за канала ми, така помагате изключително много. Ще се видим в следващия клип.